Здравейте, аз съм Петър Низонов, това е Мартин Пев, а това е Десла Георгиева, майката, по чието сигнал днеска бяхме тук и сме тук и отидохме да проверим какво става в дома на Гаврош. Нека сега тя лично да ни разкаже цялата нейна история, нейната драма с нейната дъщеря и на какво е подложена в момента тя в този дом, така наречен дом и защо не иска да ѝ върна детето. След като самото дете иска да се върне при майка си, няма основания за взимането. Основанията, които бяха за отнемането на детето, е, че тя е била карала да пере, да готви, да помиля да сестричката си, които са абсолютно нормални задължения да ходи на училище. Разбира се, че всяка майка трябва да кара децата си да учат и да се научават на труд. Мен, моята майка, са ги забуждали в 5 часа да берат тютюн. И не се отнели от моята баба и дядо. Затова нека да дете това е Десла, нека да ви разкажа тя самата история. Ами, добър ден на всички, които ще гледат видеото. Значи, аз си гледам добре детето. Имам и по-малко детенци. И мисля, че това, което съм я карал, са нормални неща. За едно момиче, което трябва да се научи все пак трябва да кака за задния живот. Без да ми се обарят, без да ми казват какво става, вземат телефона. С най-голямото нахалство вземат телефона на детето и вдигат, когато аз звъня на дъщеря ми. И ми казват, че я отвеждат в дом Гаврош. След като тя отива там, първия един-два дена е добре. След това по-голямо дете на 16 години, бил от дъщеря ми. Тя спира да иде там, тъй като ни харесват дете. Също така, скоро всяко преди 2-3 дена, пак от друго по-голямо дете мия, пак е да. Имам чувството, също и това ще кажа, че в храните слагат повече вещества. Защото когато отидах на свиждане, можах да познавам на дъщеря. Имам чувството, че беше година. Просто погледа и беше сам. Реагираше въобще аз какво говоря. Само отговаряш с да или не. И това искам да ми се върне детето. Детето си има всяко удобство вкъщи. Гледана е. Няма кой да каже, че аз тормоза детето или че я бито. Това, че съм ме пляснал един път, не значи, че това е бой или тормоз. Няма основания да ми я вземат по такъв начин, да ми забранят да говоря с нея по телефона. Да ми се обаждат и да ми казват, че само свижданията ще са в отдел детето за крила, а преди бяха в дом Гаврош. Не знам, те всеки ден се менят правилата там и не знам, опитват се да манипулират дъщеря ми. Искам да попитам също за това, верно ли, че била принудена да спи на едно легло с нейна че други момичета са напускали вечер и обикалят, вероятно се занимават с проституция, има ли такива? Да, напускат да дома, ходят по-големи приятели от тях деца, дед може са ми батковци сигурно, на по 30 години ходят да ги вземат оттам и вечер въобще не се прибират, а моето дете сега на 7 излизат ваканция и не го пускат да си дори вкъщи. Само за великденската ваканция го пускат за 4 дена. Това справедливо ли? Всеки с различен режим, а са в един дом. С какво другите деца са, имат по-голям право от моето? Искате да кажете, че има някаква конкретна репресия спрямо от вашето дете, след като последния път изнесохме този клип, който тя разказа какво се случва в дома? Да, сега направо всичко се промени и тя в момента също е под стрес. Всеки ден ме пита кога ще я прибера. Детето иска да прибере при мен, те не могат. Те го държат в полето. Значи, виждате, че самата майка, самото оплакване, че ви е напълно основателно, защото
както за мен, така и за всеки нормален човек, да се възпитава детето в тази ранна възраст е много важно, защото виждате докъде води невъзпитанието и голяма част от подрастващите не са добре възпитани. Разбира се, че майката, която възпитава децата си в труд и в учение, трябва да продължава същия дух, а не точно обратното, да се режат крилете на такива майки, които се опитват да вкарат децата си в правилния път, да покажат правилния път в живота. На тях просто им се отнема децата, защото истинската причина за отнемането на тези деца е съвсем финансова. Защото такива деца като нейното означават всяко допълнително дете е допълнителен финансов ресурс, както за Държавната агенция за закрила на детето, така и за дома Гаврош и домовете, където бъде настанена. Смятам, че институциите максимално бързо трябва да се задействат, за да върнат детето на майка и където тя се отглежда в една нормална среда, а не в тази среда, която в момента сред проститутки, които, както видяхте, преди малко бяхме в дома Гаврош, където никой не иска да ни даде обяснения, те се държаха като виновни. Разбира се, че човек, който е извършил нещо неправомерно, няма да иска да дава обяснение за това, а човек, който е прав и се оправдал вена, в нашия случай бяхте агресите, който е един своя разум през признание за неща, които ние ги продуцираме и за които има достатъчно данни, които да се образува да си някакво производство и да се направи пълна проверка, както на дума Гаврош, така и на Държавна агенция за закрила на детето. Ние ще продължим след този случай и ще го доведем до успешен край, защото няма да допуснем да се извършва геноцид. Аз може да допълня още нещо. Не искам да допълня да кажа на отдела за крила на детето, дано да го гледат този клип. Благовеста Бинева, не съм виновна за това, че искам си възпитам детето и предпочитам да е вкъщи, да пере, да чисти, да готви и да си играе с сестричката, отколкото да е на някой пейка с момчета и с наркотици. Само това искам да я кажа и тя има деца. И дано малко и тя да помисли и да влезе в час. И ще се случва до край, ще се доведем до край. Затова ще ви държим информиране за всяко развитие по случая, както и за крайната ни победа, защото ще видите накрая, че ще постигнем тук победа, както и на всякъде, където сме тръгнали, защото това е един геноцид, който се извършва спрямо нашия народ и трябва да бъде прекратен максимално бързо, да получат полагаемо по закон наказание. Това беше от нас, това е Даниела Георгиева, Десислава Георгиева, извинете, това е адвокат Мартин Пеев от нашата организация Български юридически комитет за закрила на българска граждани с правни средства, които защитаваме безвъзмездно и безплатно всички такива случаи и ще продължим да го правим. Благодаря ви за сега и ще ви държим в течение през цялото време.